говори по време на филм. Има ли такива, които говорят по време на филм? Само толкова ли? Значи много е гадно, не го правете. Представете си следната ситуация, цялата публика, значи като гламави, следите, представяме си сега, цялата зала. Следиме, нещо има трейлър, тизър, любим каст актьори, любим режисьор, очаквате сюжета да ви отвинти главата и се за въпрос имате филм. Нали, чакате на мене първите седмици големия наплив, нали, вземате си готини билети, така да сте на по-задни, по-централни места. Идва въпросния момент, чакате с голямо нетърпение. Пуканки, пилички, водички, който каквото си иска, хапка, пийка, жена ви сяда до вас, тя взела хапка, пийка, стартира утопията, филма стартира, кеф голям, пиете си, гледате си. Те къде отиват? Нали бяха трима, що станаха четирима? Тая бременна ли е? Абе, този актьор ми е много познат. Той е за жълтата риза ли убиеца, бе? Той е за жълтата риза ли убиеца, бе? Чуш какво ти казвам, бе? Той е за жълтата, бе, не знам, бе!